Здравейте, аз съм Лили и днес ще ви представя тенденциите в грима за есен-зима 2019. Извинявам се, ако гласът ми звучи малко странно, но съм настинала. Това е вторият ми опит всъщност да заснема това видео. Вчера пробвах, нищо не вървеше, изведнъж се стъмни, стана изключително тъмно, картината беше ужасна, изобщо беше пълен провал, така че се надявам днес нещата да са както трябва. Относно тенденциите също така държа да отбележа, че те са доста сходни с миналогодишните и това е напълно нормално, защото в рамките на една година няма какво толкова да се промени, какво ново да се измисли. Също така трендовете идват от модните подиуми, от фешън уиковете и както знаем там визиите са доста различни, много по-леки, с по-малко продукти, небрежни, не така прецизни, както тези, които очакваме да получим тук, когато отидем на професионален гримьор. Така че да, за някои хора това, което ще разкажа, може би ще бъде не особено приложимо в ежедневието, но пък днес не можем да вземем дадена идея и да я адаптираме към своята визия, за да бъдем поне малко актуални. Всяка тенденция ще бъде озаглавена. Всъщност тези имена може да ги срещнете по всякакъв начин из интернет. На мен лично не ми се налагаше особено много да ровя и да разучавам какво се случва в момента на подиумите, защото от марката Radiant имаме обучения през всеки един сезон и реално информацията не се поднася на готово. Така че това са заглавия, които са дадени от главния гримьор на бранда, като аз добавих няколко неща, които също забелязах на снимките от подобни модни събития и ги включих, които смятам, че също биха били интересни този сезон. Започна с очите. Първата тенденция се нарича Splash of Color и се повтаря всяка една година. Тук идеята е да вземем един цвят, който да разлеем небрежно по целия клепач или да опушим. Като нюансите, които ще се носят през този сезон са светло електрическо, синьо, червено, както и цвят фуксия. Тези цветове са заложени в още един тренд, наречен Colorful Pop, само че този път нюансите са нанесени под формата на очна линия и както виждате, аз съм избрала точно този тренд за очите си днес и се оформих очна линия в цвят фуксия. Не знам на камерата да изглежда същия цвят, но наживо определено е. Следващата тенденция определено ми е много любима, защото е изключително нежна. Идеята тук е да озарим по-скоро клепача, да нанесем повече хайлайтър, ако нанасяме даден цвят да бъде едва доловим и тази визия може да бъде завършена само с спирала или например с очна линия. И след като наближават коледните новогодишни празници, няма как в някои от тенденциите да не е включен блясъка. Така че да, тук може да се използва всякакъв пигменти, брокат, глитър и може да бъде поставен по всякакъв начин, небрежно върху окото, под формата на очна линия. Също така на някои подиуми забелязах, че брокатени очи бяха съчетани с брокатени устни, така че да, този тренд може да се приложи и върху устните. Моята от 60-те отново се завръща и типично за този период е по-драматичната очна линия, която е доста заоблена. Някъде тук ще приложа снимка на Туи, която е прекрасен пример за този тренд. Също така тук миглите са доста по-уау и както виждате доста често директно нарисувани, а също така някои места може да се срещнат с добавени пера или разни по-шантави орнаменти. Глоселит с нова тенденция, която се повтаря много напоследък, това е ефектът, който наподобява мокър клепач. Той може да се постигне с течни сенки, с специален глан за клепач или пък директно за устни. Ето този на MAC ми е най-любимия за тази цел, MAC Lip Gloss. Това е един от най-лепкавите гланцове, които съм тествала и ползвала. Наистина лепи се доста силно, но пък блясъкът му е жесток, няма такъв финиш. Придава абсолютно този стъклен вид, както на устните, така и на клепачите. Така че искате ли да постигнете този ефект определено, ви го препоръчвам. Още нещо, което забелязах на Fashion Week-овете беше, че имаше доста визии в розово или лаво, което мен много ме радва, защото обожавам тези нюанси. Смятам, че отиват много на бундинки. И всъщност любимата ми палитра за тази цел в момента е тази на Colourpop, която съм ви показвала, но определено съдържа точно такава гама и сега с удоволствие си я ползвам. Още нещо, което видях, че се повтаря от миналия сезон е поставянето на един и същи цвят както на очите, така и на устните, което много ми хареса, защото има някакъв баланс във визията ни и в същото време, ако решим да бъдем драматични, стават много готини визии.
И ако забелязвате, тази тенденция също е включена в визията ми днес, т.е. очната ми линия е в максимално еднакъв цвят с устните ми. Разбира се, различни продукти са, но се постарах да бъдат максимално сходни. И още две неща, които забелязах също на модните подиуми, беше, че тук там имаше очи в златисто, които често бяха и опушени в края, и разбира се, опушения грим. Той няма как според мен да излезе от мода, е любим на толкова хора, така че по-добре да не излиза. Също така, през последните години опушеният грим, който се води актуален, е този по-небрежния, леко размазан, сякаш носим грима си от снощи, което да, на модните подиуми стои готино, но реално, когато някой клиент дойде за грим при мен, никога няма да иска очите му да не бъдат еднакви или нещо да има размазано в страни. Така че, както казах, да, не всяка тенденция е напълно приложима, но пък дава също понякога готини идеи. И продължавам с тенденциите при кожата, като смятам, че те са едни от най-трудно приеманите тук от българите, защото напоследък се залага на по-чистата кожа, с много по-леко покритие, дори оставени леки несъвършенства, без толкова матиране на кожата и така нататък. Всички знаем, че тук залагаме на обратното. Искаме да прикрием всичко, което можем, гримът да държи максимално дълго, така че защо да не сложим и повече пудра. Да, определено, може би тези визии тук се прилагат повече за фотосесии и други моменти, но рядко за, примерно, грим за сватба, за рожден ден и подобни събития. Но все пак си има и привърженици на тези трендове. И май така ви обясних и първата тенденция, която, както казах, е изключително чиста кожа, без почти никакви продукти по нея. Залага се по-скоро на хидратацията, на кожата да бъде в наистина едно по-добро състояние и да изглежда максимално добре, естествено. Може би допустим продукт би бил тук коректора, който да озари поне малко зоната под очите, но наистина използва се много малко козметика и в изключително малко количество. И този сезон озарената кожа продължава да бъде актуална, само че трябва да изглежда с малко по-мокър ефект, така че прахообразните текстури не биха били толкова подходящи в случая, по-скоро течните. И знаете, един от любимите ми продукти за тази цел, кремът Строп на MAC, който обожавам, може да се използва като база преди грима, да хидратира кожата и да й даде сияние, или след това като хайлайтър. Още нещо любимо напоследък, което съм ви показала, е течния хайлайтър на Revolution, и всъщност днес съм го смесила с фондютена си. Нямам никакъв хайлайтър на лицето, не знам дали се вижда сиянието, но наживо определено го има. В момента и кожата ми не е в най-добрия си вид, след като съм настинала, но пак застана изключително добре. Във видеото вчера, между другото, смесих двата продукта заедно и стана страхотен ефект. Така че все пак ще ви покажа един кратък момент, за да видите как изглеждаше. Да разлея, да не стане пък много мокро. Вау, много е красиво, определено. Следващата тенденция смятам, че е най-трудна за възприемане. Това е поставянето на глитър, брокат или директно камъни на напълно чиста кожа, т.е. без никакви продукти по нея. Да, малко по-шантово е, но го имаше, така че определено трябваше да го включа. И последно, бронзираната кожа. Според мен няма как да излезе от мода също. Само че беше наистина много-много лек ефект, много нежен, по-скоро леко затопляне на кожата и озаряване. Така че да, определено бронзирането беше в един малко по-семпъл вариант. И стигаме до устните, като първата тенденция е най-лека и естествена от всички и включва само единствено поставяне на гланц, т.е. тук нямаме силен контур, да оформяме стъкно устните, а взимаме гланц и нанасяме съвсем леко, за да предадем обем и свежест. Този стил устни е подходящо съчетание с по-силен очен грим или опушен, когато искаме очите да бъдат акцента, а устните да останат по-нежни и семпли. Тенденцията Fauvair включва всички нюанси на малина, боровинка, горски плод. Също така тези цветове бяха поставени по много различни начини. Един път по-размазани, небрежни, друг път с хубав прецизен контур, така че разнообразието определено е голям. Класиката си е класика и червеното червило продължава да бъде актуално в най-познатия вид, матово или с лек блясък. Ако харесвате този цвят, но не сте сигурни, че ще ви отива, бих казала, че червено червило пасва на всеки, стига да намери подходящия нюанс за себе си. Така че по тази тема имам статия в блога, бях я написала преди много време, но мога да намеря и да приложа линка под видеото, ако ще ви бъде полезна. И последният тренд е за всички любители на виното като мен. Тук нюансите са по-тъмно червено, кафеникаво или лаво. Червилото се поставя много небрежно, често е по-тъмно в средата на устните и светлява навън. И всъщност този ефект наподобява ефектът върху устните, който имаме след като сме изпили няколко чаши червено
вино, предполагам на част от вас ви е добре познато. И това бяха всички тенденции за този идващия сезон зимата. Надявам се да съм ви дала полезни идеи за бъдещите ви визии. Ще ми бъде интересно да ми оставите коментар и да споделите кои трендове ви допаднаха и кои ще включите в своята грим рутина. Ако това видео също така ви е било интересно, ще се радвам да сложите палче нагоре и да се абонирате за канала ми, ако все още не сте. Благодаря ви, че бяхте с мен и ще се видим скоро. Чао!